забава, о Марине, о Етрополско, а најбарот саворо. A che avela o Marин с Мерцедеса идва да ви взима. В Етропоне всички го обичат, Буркана го наричат, излет не го тичат. Марине, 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 за всичко си добре, няма да ви взема жените, само ще ги пробвам. И не искам никой да се сърди, че ще го направя, че ще го направя. Будило сем, барвало сем, ако няма адреси, как ще си платите месечните вноски, кажете, ах, ще ви взема. Колите пеша ще ходят много хора,